Това видео ще ви покажа как с детето си да направите 3D фигурки от джели с туби джели. Ето и какво съдържа най-малкият ни комплект туби джели. Имаме 3 цвята: сиво, червено и жълто-зелено. Това са ни шаблоните, с които ще правим фигурките, и разбира се трей, в който ще слагаме активатора с водата, за да могат след това да се твърдят. Трябва да отрежем шаблона. Тук сега вътре ще сложим вода. Трябва да сипем 200 мл. Елате около мен да видите, ще си правим сега туби джели. Трябва да сипем активатор. Трябва да свъркаме. Так. Давай, моля. Още много усмивки и сърца ще имаме с туби джели на Tuban на whisky.bg.